Buongiorno, Dredio Zitellino, per me se okumi u ano. Možete treba da me daži po kremovcama ваше като стигне Торино. Така сега стопите 75. И се караме. Общо взето аз карам най-бавно тук, защото имам ограничение на скоростта, което е много гадно, защото ме минава като спрял. Както виждам всички. Да избегна трафика. Обаче мисля, че няма стане, защото... защото няма стане. Цяло Италия не харесвам, защото няма къде да се спира. Адски трафик е. Даже снощи едва на едва намерих да спра един много тесен паркинг. Някаква жега беше адската, може да се спи. Си малко като дарен смокър парцел. Ама ще скараме се, отивам в Франция, в другата ми страна. Мисля, че там ще е по-хладно, но само мисля. И че като цяло Италия не е лоша страна. Ама ето паркинг. Така, ама кога ми се появява толкова време на паркинг? Когато няма ми трябва. Момчетата са наспали, всеки излиза. Я ми е по-малко място, защото така се прави. Обича да може да излезе. После ще си влезе. Това да не е нашенец, не е нашенец. Унгареско. Цял унгарците много ги мразя. Това че няма задминай сега да яма. Мога да се направя, че карам бързо. Рена, Фиатове и Веко. Такива камиони карат италианците. Си готово ми гак сега, какво си го поснал? Някой ще помисли, че ще задминаваш, кой ще задминаваш ти майката си. Една дума за заминаване, той е чурук пред мен, май ще се мъча нещо го изпреварвам, ама как да стане като аз карам 86, той е 85, ама ще измисля нещо. Полека, полека, дете се вика. Като цялите нацията не мога карат,